Великобритания ще се стреми към економическа самостоятелност, след като напусне Европейския съюз. Лондон трябва да се стреми към сделка, която ще даде възможност да определя собствени правила в търговията, каза премера Тереза Мей на последното заседание на правителството преди Коледа. Тя допълни, че е ясно каква е главната цел – споразумение, което осигурява най-добрите възможни търговски условия с Европейския съюз, дава възможност на Обединеното кралство да установи правила, които съдействат за амбициозни с трети страни. Говорител на премера, обясни, че Мей изключва възможността за економическо партньорство с Евросъюза по модела на Европейската економическа зона, като целта била да се постигне по-амбициозно споразумение от това, подписано между Европейския съюз и Канада миналата година. След като блокът даде началото на вторият етап от преговорите за Брекзита, британският министр-председател трябва да преодолее дълбокото разделение в собствената си партия, включително сред висши министри, за това дали да синхронизира економическото бъдеще на Великобритания с Европейския съюз, или да се отдели изцяло от блока и да се стреми към по-глобална роля.